Днес е 6 март. Явно четвъртък, щом се чуваме отново за ранта. Онзи ден, или някой от тия дни, беше прошка. Ясно, че се казва сирни заговезни, но някога е по-лесно да наричаме нещата така, както ги помним. Беше прошка и хора се обаждат един на друг, по-млади на по-стари, и молят за прошка. Волните и неволни съгрешения. И се чуда дали волни съгрешения включва и закъснението ми, защото съм гледал някаква глупост в Инстаграм и не съм тръгнал на време, или е запазено само за углавни волни съгрешения. И ако концентрираната религия ни кара да искаме поне веднъж прошка от доайените около нас, то тя позволява ли ни да поискаме прошка от собствената си по-умна, по-възрастна версия? Тази наша собствена версия, която може по-добре да преценява рисковете, но избираме да съгрешим, като не я слушаме. И за друго се чудя. Дали зашеметени от един или друг оратор, от една или друга тълпа, ни е по-лесно да се опияним и да станем крайни един към друг, защото знаем, че съществува спасителната мрежа на прошката. Молим за прошка, прощават ни и всичко е простено. Няма нужда да се съмняваме или мислим, защото и да сгрешим, една прошката затъгала. И заради тези злободневни размисли избрах днес едно стихотворение на Марин Будаков, който за мен поне е една от причините съмнението да не е нещо с съмнителна стойност, а широк, удобен стол, на който след като седнеш, остава място за още някой. Мимоходом манифест от Марин Будаков. Толкова войни, в които враждуващите те призовават да застанеш на тяхна страна, да се въоръжиш с тяхната обида и да приемеш страховете им като свои. Толкова много мръсни войни, в които няма добри герои, само праведници, на които едва насмогваш. Толкова срамни, фалшиви войни, колкото всички умели опити да те отклонят от твоята мъничка смешна война, от шрапнелите на лютичето и муниците на Минзухара. Да забравиш, че стреляш единствено срещу небето и никога срещу хора. Да забравиш защо крачиш приведен към фара, след като нямаш кораб. До следващия кораб.